Кабината. Английски език онлайн. Гъвкава програма, съобразена с вашите нужди и свободно време. Имате възможност да учите от вкъщи, офиса, през деня, вечер или уикенда. Имате избор на учители. Достъп до всичко с един абонамент. От начинаещи до напреднали. Имате много уроци, с много учители и много говорене. Много учебни материали. Аудио и видео. Домашни, писане и четене. Много от реалният, говорим английски, с учители от Англия. С нас можете най-много. Кабината.com